движението зад иглите определя вида на клетка. Движението пред иглите обикновено е на една стъпка, т.е. слага нишката в кукчето на една игла. В по-редкия случай едновременно слага нишката в две игли. Това е кепърна надпис. По-редко се използва. Движението пред иглите и зад иглите се определя от мострения механизъм. Мостра. От аналитичната верига, т.е. от клетката, която ние сме създали. Движението между иглите се определя директно с главния вал. Това е едно леещо движение. Целият насъщ гребен прави едно такова леещо движение. Тоест той се измества така на насъщия гребен, между иглите, през иглите, между иглите. 4 движения. За да положи нишката в кукчичката на една игла. Ще ви го пусна и ще видите. Тук ви показвам един гребен, може да имаме два. За всяка от основи. Само внимавайте на интимната стъпка, защото е отворен. Ще ви улети. Да. Много се. С мен го казвам, примерно беше много интересен, преди доста години. Тук ти говоря за студентите, една колежка ще описава машината там, може да минава свободно, но как има също бутони за бързо включване. Вие получите да направи нещо от тази и да не се връща от тук, да спести време, пуска машината от тази. И в един момент машината тръгва. Тук съм строила студенти и им показвам задвижване. И това да пърчи масло. Много се забравихме името, но не знам какво плещите много ден, това прави, какво прави. Отворила съм, да ви виждаме. Няма да а къде има тази плеща, която ми се кара? Сега е момента той не е тук. Да, просто. Там ще написам това. Приближете се да видите движението на гребените. Минете напред, само ще ми виждате. Няма да виждате. Отпред почти не се вижда, трябва отстрани. Никога е до Илия и оттам малко ще ни бъде. Страни смук се вижда движението. Майде ни нещо няма да изгледат граничните спирането. Няма дяна нишки, за да видите как просто става. Малко трябва да ставите една и го показвате едно така не има. Там дето не гледай. Ето това е реда на иглите. Иглите са от този вид. Срещу тях е гребена за шибарите. Другия, ето това е на нашите комбинирани, всъщност комбинирани, не на нашите. За да бъдат по-стабилни и носовете им са отлети. Над тях ще намират 12 движения и започват два петрена. Не е да противопочалите. Да, те изместват си. Не, да. Всеки гребен може да прави различно на начин. Имаме две основи, единия може да нанася прикол, да се нанася веришка. Това значи да пушне една плеща. После може да загиб. Единия да прави окно, другия да прави сатен или това. Комбинираме. Това ни дава разнообразие. Може да вземем още основи. Може да нанасяме така наречените двойни клетки, не знам наречени доколко по себе да ви ги приведат, което да прави две основи и двете може да нанасят форми трико. Но за да изправим бригите, да не са нещотени, една са нас наляво, другата са надясно. Това са на противоположна на нас и бригите стават прави. Защото едната е тегля дясно, основно да накасава и в крайна сметка съответно се изправя. Как изместваме гребените? Вижте върхата. Чрез тази локова система, тук е мострения механизъм. Ако погледнете тук, има една ролка. Тази ролка проследява профила на веригата и съответно измества наляво или надясно. Ако следващото звено е по-високо, изместваме дясно. Ако след по-високо следва по-ниско, обратно ще се върне. На колко иглени стъпки се измести, зависи от разликата от
дължината на стената. И кои вериги? Тук има 4 вериги. Кои вериги работят в момента? Правилно. Не, те не са. Просто са се движили крайната и тук средната. Има още две. Защото тук може да поставим още два насъщи гребена. Те в момента са свалени. И ще станат 4. Ако плетем с всички основи. Това е принципа на устно-плетачната машина. Значи, тук колкото върват, тук колкото гребени и колкото основи. 4 основи, да. Тя се дяла в един насъщ гребен, може да се верига Една. за това как да се движи гребен, как се нанася. За втората основа, тя се вдява ето тук, в другия гребен, съответно имаш мострена верига за другата основа. Да. А мострения барабан, вала му е така. Главният вал на машината, тук се вижда, е по дължина на машината. Имаме валове с пресичащи се оси. Как ще предадем движение на мострения барабан? Това ще бъде ето на машинните елементи в проекта ви. Каква ще бъде предавката? И червяшна може да се ползва или пък... Дай да видим какво е ясно. Ето ви Да, червяка. червяк. Червяка поела отгоре, отдолу червяка. Ще я пусна да видите как се движи. Ето, това е. Това е червяк. Рисувате го, чертайте го с масивни елементи. Ето едно приложение. Когато валовите са всички, ще използват пълностни зъбни крила или червячна среда. Ето виждам, мога да направиш. Да.